Welcome to my dark side. Танцови емоции започна днес предаването Минути за култура на телевизия Черно море. Аз съм Кирил Аспарухов. От сърце ви прегръщам, усмихвам ви се и споделям, че това, което видяхте, е на тъмната страна. Един танц от легендарната варненска разпознаваема танцова школа Мелоди на Милена Попова. За този танц те получиха гран-при на танцовия фестивал в Русе, международния танцов фестивал Танцуваща река. А приятният повод да разговарям не с Милена Попова е наградата Варна, която я настигна 30 и колко години по-късно. Тя е отличена за принос в развитието на танцовото изкуство в морската ни столица, за възпитаване в танцова посока на плеяда танцьори, стотици и стотици деца от всички възрастови групи. От ваши им, уважаеми телевизионни зрители, поздравявам Милена от сърце и честита награда. Много приятно да получиш отличие и признание преживе, нали? Да. Защото някои ги настигат посмъртно. А не, че си работил, за да получиш признание. Нали? Това не е твоя стимул. Работила съм, да. 36 години. 36. Кога минаха, Милена? Когато се срещнахме за първи път в коридорите на Млешкия дом, ти беше танцьорка, аз правим в първи крачки по спортни танци. Колко вода изтече от тогава? Да, много.
което ни кара през цялото това време да не се предаваш на проблемите, на капризите на времето, на финансовите кризи и да продължаваш не само да танцуваш, да станеш ръководител, да станеш хореограф и да възпитаваш в тази танцова школа млади стотици деца. Кое е това? Кое е така? Огромната ми обич към танците и към децата, към младите хора. И желанието ми да ги въвлека в това изящно изкуство, красиво, модерния балет. Сега в началото имаше само две формации. Да. Тази на Младежкия дом и още една. На профсъюзите. Да. И тези две, аз бях в едната, ти беше в другата. И беше много странно, че се надпреварвахме кой ще прави по-модерни танци и кой ще спечели повече награди. Тогава имаше фестивали на танцовото изкуство. Какво се промени през годините? Сега вече има около 20 колектива във Варна, ако не са и повече. И конкуренцията ни е много голяма. Много голяма. Танците нямат нищо общо с това, което ние танцувахме с тебе преди години. Навлизат все повече и повече нови тенденции и ние се съобразяваме задължително с тях. Въвеждаме ги в нашите танци, в репертуара си. Навлиза се повече гимнастика, акробатика, контемпорари, модерн. Такива са и изисквани. Да, да, но ти си, доколкото си спомням, първата в България, която раздели танцовата школа на възрастови категории и така повлече кръка и с другите формации. Да, на 4 възрасти и така вървят в момента и вече всички конкурси и фестивали. Което е великолепно. О, да. Как прие награда Варна? С много голямо задоволство, с голяма благодарност. Че си сама в Мелоди. Че беше оценен толкова дългогодишния ми труд. Така, но ти си благодарна и на помощник ръководителя. Да, имам двама помощници, две Христини. Христина Апостолова, помощник хореограф, и също и Христина Георгиева, която се обучава няколко години в Италия. Което дава друг привкус на репетициите. Да. Добре, как сверяваш часовника си с другите формации? Напоследък няма година, в която Мелоди да не излиза в чужбина, билото на световен подиум или някакъв международен конкурс? Конкурсите, в които участваме, са страшно много и получаваме между 20 и 50 награди годишно. Урожай, тъй като са, да, явяваме се на много фестивали и в страната, и в чужбина. И неизброими са, просто са стотици купите, които са у дома. Така, знам колко е важно танца да има и сюжет. Ти беше една от първите, която започна да прави сюжетни, да, танци. И продължавам да държа на сюжета или поне на тема. Да. Да има танца тема. Така, но трудната хореография идва и от това, че танца трябва да бъде облечен. Кой облича твоите танцори? Кой проектира? Двете са с Христина Апостолова. Тя има голям вкус към костюмите. Ги обсъждаме, измисляме и след това аз ги изработвам. Колко е многобройна на твоята танцова империя, ако мога така да се изразя? Ами, общо с двете ни странични школи, които не са в Младежкия дом, да? Са около 100 деца. Около 100 деца? Да. И това текучество през годините, колко са минали? Много. Не мориш, стотици, има много, за моя радост, завършили професионалисти. И сега последната ни гордост, нашето момче Даниел, който стана балетист в Софийската опера и балет вече 2 години. Премиер солиста на нещо повече, да, което е великолепно. Имаше други танцори, които продължават хореографската си дейност като ръководители на други, да, формации. Да, имам 3 или 4 мои танцорки бивши, които станаха ръководители самостоятелно. Твоя гордост ли си? Да, моя гордост са. Имам и деца в хореографски паралелки. Две момичета завършват
сега тази година. Едно момче имам в София, в балетното училище. Но пак се оказва проблем, че в танцовите формации липсват момчетата, които придават друг привкус на хореографията, друга зрелищност. Да, много трудно. Трудно ли ги откриваш? Трудно се откриват и всичко зависи от родителите. От родителите? Да, много зависи от родителите. Но повечето как се занимават с рок-н-рол, с спортни танци, с фолклор? Модерните танци някъде не са ги остават. Самия факт, че аз имах в една и съща година, няколко години поред, три момчета в различните възрастови групи. Достатъчно за танци. И те играха по много години. Да. Започнаха от малки, от първи клас, от 5 годишни. Милена, къде е мястото на родителите в твоята танцова школа? Помагат ли ти, пречат ли ти? Помагат ми много. Помагат ми и много съм им благодарна за това, че намират време тези талантливи деца да бъдат доведени, изчакани, колкото пъти кажа на седмица. И... Всеки ден ли репетирате? Не. Не всеки ден. Различните школи репетират по три пъти в седмицата, да речем. Да. Ляга си с танци, събуждаш се с танци. Да, и събуждам се някой път и през нощта, мислейки как да поправя някоя хореография или какво ново да въведа. Записваш ли си тази хореография? Всичко в паметата. Не. Просто се събуждам и нямам търпение да отида в залата и да го приложа. Обаче ми казаха, че си станала много строга напоследък. Много изискваш и връща се от начало, се от начало. Така да, ли? Ама аз винаги съм била строга с танцьорите си. Даже имам гости, бивши мои танцьори, които са изненадани, че се държа много меко с сегашните деца. Защото са дияли парите. Да, защото... Да, казват, защо на тях не им викаш така, както беше строга при нас. Сега знам колко пъти си изпадала в паника, когато трябва да намериш необходимите пари, необходимия рейс, необходимите такси за участие. И сега в последния момент някой ти подава ръка и ти успяваш да отиваш там, някъде, където са те поканали. И винаги било приятно, че се прибира с купи и медали, отличия. В тази ред на благодарност, може би трябва да... Да, голяма е благодарността ми към община Варна. Проявяват разбиране към труда ти. Винаги са ме подпомагали. Било с такси участие, с транспорт. Получавала съм голяма подкрепа през годините. Да, но пък и в културния афиш на общината почти няма събитие, в което твоите танцови формации да не участват. Страшно много събития сме отличили с нашето участие. Гребни регати, спортни мероприятия, награждавания. Пред годишни ни пред училища сме играли почти във всички училища във Варна. На Деня на Варна, на Деня на военноморски сили. Просто на червения кръст мероприятия. Сега непоследък много често така не ти като член на жури. Мислиш, че това не е случайно. Така ли си сверяваш часовники с другите, които скоро се върнат Пловдив? Да, аз мисля, че... Мисля, че снимката говори за бразилските танцьори. В Пловдив журито беше международно. Много обичам да се явявам пред международно жури с моите танцьори. И да, този член на журито е от Бразилия, в момента, в който връчва купата. Просто тази снимка може да бъде като емблема за балета, защото многократно на всички фестивали се връчват медали и купи и ние ги получаваме. Това е великолепно. И ще се радвам така да бъде за бъдеще. Какво мелади до края на годината? Ами, предстои ни след две седмици участие в Румъния в конкурс. За есента планираме световно първенство в Македония и подготовка за световната танцова купа, на която два пъти вече сме участвали. И сега, да, ще бъде в тази учебна година. Ще бъдат номинации. Никакво отказване, пълен напред. Да. С любов и уважение. Да. Към всички. Милена, благодаря ти за това участие. За финал, колко от многото танци да пуснем?
Кой избираш? Най-новия ни танц – Пепеляшки. Пепеляшка, Пепеляшка, ама и той има отличие. От кои фестивали имате награди? Ами той е съвсем нов, има само три първи само награди. Три. Една специална. Скромно казано. Една специална награда. Добре, с него се разделяме. Това е младото ни попълнение, което ти първа ще жени успехи и много напредва с подготовката. Започнахме с танц, разделяме се с танц, уважаеми телевизионни зрители. С благодарност към цялата танцова школа Мелди, родители, танцьори, помощник треньори и към самата Милена Попова. Ние, екипа на телевизия Черноморе, споделяме тази награда, това отличие и желаеме още танцови успехи на една от емблематичните танцови школи на морската ни столица Мелди. Благодаря ви, че бяхме заедно. Успешен и повторен ден. До утре по същото време.